Добро утро на всички колеги, уважаеми дами и господа, уважаеми господин Добрев, уважаеми мистер Зигжигман, уважаеми гости на днешното събитие. Първо и преди всичко благодаря ви, че сте тук с нас. За мен това е от изключително значение. И да започна най-напред с какво е това събитие. Това събитие ние по принцип сме го кръстили говори КФН, но така, разсъждавайки си тези дни, по-скоро бих искал да променя наименованието като в посока Говорим с КФН. Защото това е едно от важните послания, които искам да излъча днес от днескашното събитие. А именно, че на това събитие да отворим един добър и откровен диалог за бизнесите, които имаме и които Комисия за финансов надзор наблюдава, регулира и надзирава. И за всички проблеми в тях, всеки да си каже какво има и да търсим общо и съвместно решение. Аз съм уверен и винаги съм го знаел, че един индивидуалния разум е много по-малко от колективния. И затова, когато се съберем и обсъдим нещата, считам, че ще намерим важния път. Говорейки за днескашното събитие, ще направя една буквално с две изречения ретроспекция. През десетилетията Комисия за финансов надзор е правила много пъти, давала възможности за иновации, но и много пъти ги е задушавала. Надявам се тази комисия, която сме сега в този състав, да бъде именно от онзи тип комисии, които развиват иновациите съвместно с вас. В годините това се е развило по различен начин, няма да се връщам в историята, но бих казал една такава мъдрост, която много уважавам, именно, че глупавият човек обикновено повтаря грешките си и не се учи от тях. Умният човек се учи от собствените грешки, а мъдрият човек се учи от грешките на останалите. Така че ние се надявам да се научим именно от грешките и нашите, и на останалите. И в този ред на мисли бих искал да отправя следното послание, че за нас са важни 5 думи. 5 думи, които бих дал като насока за нашата работа. Първата е с която именно започнах. Диалог. Диалог с всички вас. Диалог, който стига до втората дума – партньорство. Ние искаме да бъдем партньори с вас в развиването на вашия бизнес, на вашите проекти, да ви подкрепяме в тях, съответно и да бъдем сандбокс в този ред на мисли, така че да може да проверявате предварително идеите си. Така че това е втората позиция – партньорство. Третата дума, която искам да засегна, е заедност. За това стои следното нещо. Комисия за финансов надзор обединява, регулира и надзирава 3 важни сектора в небанковата сфера. Застраховане, осигурителен сектор, капиталов пазар. В годините се е случило по различен начин, но за мен и моята визия е, че тези 3 сектора, регулациите, надзора, трябва да работят заедно, трябва да работят синхронно, не само в самата комисия като управление, но и като бизнеси, които движим заедно. Знаем в годините, да не припомням лошите факти, когато промени в едно от управленията пораждат негативни последици в другите. Целта е да избегнем това именно. Другото нещо, което бих искал да кажа, това е подкрепа. Подкрепа за смислените проекти, които можем да правим заедно. Подкрепа, включително бих искал ние да сме медиатор за вашите идеи към останалата част на държавната администрация, от която тези идеи зависят. И бихме искали да подкрепяме именно такива големи, генерални, важни проекти, които са важни за всички бизнеси, които ние наблюдаваме и в крайна сметка считаме, че са важни за държавата.
И не на последно, може би на първо място, но обобщението на предните 4 думи е думичката доверие. Доверие. Ние трябва да създаваме доверие. На база на първите 4 думи ние трябва да генерираме доверие. Доверие в политиката на Комисия за финансов надзор, доверие в поднадзорните лица, доверие в бизнеса, който вие правите. Това е важното нещо. И това може да стане единствено и само чрез първо, добрите политики и второ, спазването на всички регламенти, закони и подназаконна норма, за което ние трябва да гарантираме. Така че на тази база ние ще изградим нашата политика и нашата визия в следващите няколко години. Няма да правя обобщение на това как се развиват нещата, но бих искал, от гледна точка на напредването на времето, да маркирам само няколко важни проекта, за които считаме, че ние можем да работим. Първо, по отношение на капиталовия пазар. По отношение на капиталовия пазар е това, което ни предстои, или както се казва, нали, живота е това, което се случва около нас, докато ние си правим планове за него. Знаете, че в капиталовия пазар, в инвестициите, с бясна скорост, с скоростта на ураган, на тайфун 5-та степен, навлизат криптоактивите. И ние трябва да се справим с това огромно предизвикателство. Това е нещо, което предстои, това е предизвикателство за Комисия за финансов надзор, това е предизвикателство и за всеки един от нас. Следващите няколко години този ураган ще помете много стари практики и ще наложи нови. И ние трябва да сме готови за тях. Така че съчетанието му обаче с едно нещо, което също навлиза с бясна скорост. Изкуственият интелект превръща наистина нашия, как да кажа, спокоен сън в кошмар понякога, казано в добрия смисъл на думата. Ние трябва да сме готови именно за тези две неща, защото особено пък изкуственият интелект, той навлиза с бясна скорост именно в страхователния бизнес и в хай-тек търговията, нали, на хай-фриквенси търговията на фондовите борси. Това е нещо, което ние трябва да предвидим, трябва да сме готови и трябва да можем да работим с него. И извън генералното, мога да кажа, че конкретните предизвикателства в инвестиционния сектор са T+1 проекта, с скъсяването на сентълмент цикъла от T+2 към T+1, което е важно и трябва да касае, ще стане в следващите до октомври 2027 година. Технически и технологично не е кой знае какво нещо, но е важно готовността на бизнеса за това. И за това Комисия за финансов надзор пое инициативата и създава национален форум за подготовка именно на този преход. Така, че той да стане максимално плавно, при отчитане на всички обстоятелства и интереси на всяки едно заинтересовано лице. Така, споменах за инвестиционната дейност, споменахме за застраховането, нека да кажа и не на последно място един изключително важен сектор – осигуряването. Там имаме мултифондовия модел на работа. Знаем, че 2000-та година навлезе трите стълба след пенсионната реформа, следствие на анализа на Световна банка, и от тогава насам пенсионните фондове натрупват достатъчно средства. Към момента те са натрупали близо почти 30 милиарда, ако се не лъжа. И идва един момент, в който тази система също трябва да бъде доразвита. Това ние виждаме като развитие на мултифондовия модел. Малко по-късно ще говорим и за детайли за него, но това е начина да бъде осигурено добро управление на тези средства при добра доходност и контрол на рисковете, които може да има. В същото време положителният ефект от тази реформа би бил дал и влияние върху капиталовия пазар. В капиталовия пазар при една
разширена възможност за инвестиция, това пряко ще рефлектира в него. Също така, мултифондовия модел е свързан с това, което може да бъде направено и в страната, а именно с инвестицията в инфраструктурни проекти, което е много важно като също възможност. Това би дало възможност парите на нашите пари, на бъдещите пенсионери, нали, да участват в изграждането на инфраструктура в държавата, която ние да използваме сега, а пенсионно-осигурителните фондове, пенсионните фондове да получават една добра доходност от това. Това от друга гледна точка би могло да освободи ресурс на държавата за други проекти финансово. И така, че има изключителен смисъл в този проект. Също така, говорейки, връщайки се отново към застраховането, бих искал да кажа, че и там има също много неща, които да направим. Когато беше моето изслушване в парламента, аз засегнах една тема, която беше също важна. И това е именно разширяването и работата, възможности за застраховки в посока катастрофични рискове и животозастраховане. Това е нещо, което, знаете, българският застрахователен пазар в момента е доминиран около 80-80 няколко процента от гражданска отговорност, което дава възможност да бъде да развитие на останалите застраховки. Особено катастрофичните и климатичните рискове. Виждаме колко пъти се случват неприятни ситуации, пожари, наводнения и така нататък. И всичко това, когато бъдат засегнати домовете на хората, всеки един тропа на държавната врата и вика държавата да ни помогне. Но всъщност той би могъл да си помогне сам, ако би застраховал имуществото си, защото българинът застрахова колата си, обаче не застрахова живота си, не застрахова къщата си. Така че това е нещо, което може да се работи. И в крайна сметка е много важно да обобщя и в трите сектора има нужда от създаване на цялостна за всеки един от тях и обща стратегия и идея за държавна политика във всеки един от тези сектори. Това е нещо, по което ние можем да работим заедно. Така че да постигнем именно тези. Защото в годините, работейки в капиталовия пазар, в едно нещо се убедих. Каквото и да правим, господин Добрев ми помни много добре, 2016 година имаше стратегия за капиталовия пазар. Ако това не бъде разпознато и не бъде получена държавна подкрепа в него, то няма да стане. Така че това е и нашата друга цел. Именно да убедим другите държавни институции, че тези политики са важни, че ние трябва да ги имплементираме и трябва да стоим зад тях. Затова ще кажа нещо, което може би е важно. За мен поне. В годините съм виждал и човек понякога застава на кръстопът. И има два пътя. Единият път обикновено асфалтиран, хубав, прекрасен, върви надолу някъде си, няма нужда да от усилия. И другия път е нагоре, трънлив, трябва някъде да го правиш, трябва да го изграждаш, но пък стигаш горе. И когато завеят бури, водата се събира долу и те залива, когато си горе, обаче, виждаш нещата от високо и се гордееш къде си стигнал. Затова подкрепете ни. Подкрепете ни да бъдем заедно и да вървим по пътя нагоре. Благодаря ви.